Ето. Почваме с лимони. Те са моите две. Още са зелени. Тук има един, скоро ще бъде жълт. Тук са грозонитата. Всичките. Това е саксик, който скоро ще сменя. Дано да не мърда много. Това са кактуси, които са още навънка. Това е оранжерия. Грозна марка, обаче прави работата. Това е букук. Ето. Както си. Навсякъде. Пак е букук, обаче няма време да приберем всичко. Това са новите, които имах днеска. Ето. Това тефро, както си и острови. Такива неща. Има. Тук са пароджи, фрелия, ното както си. Чекай да. Тук има хоризонталиуси, остро кактуси, но не знам каквото, полисефаруси. Ето. Ще пада. Поблизо не мога, защото няма да фокусира добре после. Тук ешино кактуси. Много хубаво цъфтат. Тук сме на край на оранжера вече. Тук са малко по-големички. Чакай, има една листа тук. Да я махна. Вода. Тук кимнокалисиум. Тези, които харесваш. Много е. Тук корифанчи. Има като цъфнат май. Не свърши вече. Тук ферокактуси. Най-много ви харесваме са тези. Даже се вижда, що има много. Значи бавно растат. Тук терокактуси. Тук надолу има нови бебетата. Не знам дали се вижда хубаво. Не знам кога ще бъдат готови. Тук има още бебетата. Тези аз ги сях преди януари месец беше. Има доста големички. Вече. Продължават. Те много цъфнат ребуците. Тук има. Тук са разни. Що има по един и по две, ги сложих тук. Тук са литопси. Ще ти дам един. Тук още бебетата има. Не знам къде ще ги сложа до година. Тук е бебетата. Пак бебетата. И там още бебетата. Надолу тук вязани глави. За до година. Сега. Може не гледаш сега, защото ще буди главата, толкова мърдам, като вървя. Още малко пада. Тук е ранчето. Ето. Тук е мой бидон за водата. Сега. Тук малко, както си пак навънка има. Тук. Тук са шламите. Тук ги пресажда, не знам кога беше. Те почти към 6 месеца имат и големи вече. Сега са тавите. Чак до там. Чакай да се виждаме. С кактуси вътре. Който слагам в магазин. Са тук. Пака шламите тук. Тук са тези, които ряза глави. Тук малко има. Прави асанка май. Тук пак разни глави.
Не знам, навсякъде има. Та има една коза и надува главата. Май както си вече няма. Тук е ранчо пак, тук е оранжерия там. Има една много по-голяма. Ето тази там. Аз работвам тъщ ми, за да ми я даде. Ще видим какво ще стане. Не знам, тук пак е ранчо. Тук има заеци вътре, но не знам, ме дразнят, те миришат. Ето на здраве, ще малко грозде. Боби съм. Дам, та има, както си забравих. Тук е портай. Май моята кола се вижда. Тойотата. Много ремонт за трябва да се прави. Тук е пътека там. Къщата. Тези, които лай са куче на съсед, който не убива котките. Ето мой алпиниум навънка. Цяла година навънка. Виж както си. Ето в начако. Не знам дали се вижда нещо, защото аз не мога да виждам филмско. Ето, това съм аз. Здравей. Тук е Финапс, обаче Финапс няма, аз съм ял всичко. Ще пробвам да не мърдам много, като вървя. Не знам, ще пикуем другата страна. Пак там е оранжерията. Отгоре там е съсед, той е англичанин. Купува къщата 40 000 евро. Сега той иска 170 000. Тук е вътре оранжерията, е много по-голям. Обаче още домачи има. Тук има зайци. Да ги тормозя ли? Май няма ги. Те са при съсед. Сигурно да правят беби. Май женски бяха тук. Тук пак има малко градина. Този шимшир, искам да го махна, защото мирише. Тук, нашата котка. Която тази година 2 пъти е раждала. Не знам как се казва. Къде са? Те са гюлеби. Не знам дали се вижда нещо. Не знам. Имаме 2. Ела бе, айде бе. Кажи здрасти. Пак си гладен. Тук има зайци, но няма да отворя, защото нямам ключ. Първо и второ те мириш гадно. Сега е тераса. Тук. Не знам дали се вижда, аз си се вижда малко. Той ще ми прави този глупости, не знам защо. Тук много грозно, много сянка, не знам. Толкова нещо може да се прави хубаво. Да не си вижда такова нещо. Един пилон така на средата не може да се мине. Той е нашата люка. Къде чета понякога. Тук е къщата пак. Плюс тук. Махай си. Ето, правя. Обиколихме май. Махай се, тук ти казам. Кучето не съм ти показал. Тук е наш резервуар. Трябва се чупи. Не знам какво иска да прави той. Вече 2 години иска да прави нещо тук и не прави. Сега българите почват нещо и не ги свършат. Ще виждаме най-мръсен куче на света. Тези. Това. Да знаеш, само двама човек може да го милват. Аз и тъщ. Други ги хапи. Айде, край. Пак си докачи. Май, това е чак пак грозонито. Да се виждам аз с грозони, не знам дали се стане. Така. Чакай. Се вижда ли? Ето, здрасти. Айде, преключам. Всичко си вижда вече. Ако искаш вътре къщата, чакай друг котка.
Той е бибито на него доста е пораснал, имахме 5-6. Няколко умираха. Ето, ела бе? Ето, уджуджу. Това беше. Айде да правиш хубава лутиница.